Какво става, хора? Аз съм Гики и това е дългоочакван епизод на Attack of the B-Team. В този епизод ще се занимаваме с един мод Archimedes Ships или нещо такова. Не знам точно как се чете. Но преди това ще идеме да видим какво ново има в градчето ни. Може да видите мапа там водата какво има. Така, докато качвах уния двата клипа миналите дни, ми остана време да поиграя на Майнкрафт и направих това. Да игнорирайте тези дървета. Та къщичката всъщност още не е завършена. Ето вътре какво е. Тук ще бъде нещо като за релаксация. Няма да е точно къщичка. Но има яки изглед. Тук така, траски, така. Тук има стълби надолу. И това е лодката, която ще я правим действително лодка. Поне ще се опитам, защото не знам мода точно как работи. Правих тестове и проработих, ама дали с тази лодка ще проработят. Не знам, защото тя половината е във водата. И не знам как ще стане. Да, ако се чуете, не я съм е видял от интернет. Да не се чуете. Тук даже има такова, което е пълна с вода, която вода трябва да разкарам, ако искам да проработи, вероятно, кой да знае. Да, е тук трябва да бъде това, деца управлява, но не знам дали ще бъде там. Ето го крана, който премества неща. Мисля, че се получи добре. И него съм гледал от нета, не се чуйте отново. Само, че малко съм го променил, не е точно така. И да. Ето тук и ако се получи това. И така. Използвах от Better Storage, Storage Crate-а. И другите са просто е така с чизела. И готово. Те са както уния там в кръчето някъде. Та по другото измислих какво ще се прави с тази зона тука. Тук ще бъде нещо като пазар. Да, пазар. Нещо такова, мисля, че ще се получи доста добре, има достатъчно место, ще има нещо като Сергий. И за следващия епизод вероятно ще съм го направил. Но не знам. Също така, да, както казах, това не е завършено. Има още работа по него. Аз след като направих къща, не я много завърших, почнах да работя върху това тука. Сега разкажа как почна историята. Направих това. Избрах там 10-15 блока, направих това и после сетих, че трябва къща и реших да направя къщата. После направих и това тука, после лодката, после крана и после евентуално пазара, след като завърши къщата. И така. Да, какво мислите да направя после след пазара в селото? Мисля да направя едни самолети минаващи отгоре. Но не знам дали ще стане. Ако не ги направя, вероятно ще направят е така лодки навсякъде тук. Тоест не навсякъде, малки такива лодки рибарски. Но тук там някоя е по-голяма. По-голяма дори от тази. Аз исках по-голяма тук, но само това може да се побере. Аз исках малко по-дълга. То всъщност може малко по-дълга, но... Абе и да, върши работа. Мене си ми харесваше, ми върши работа. И са хубаме да... Правим уния неща да, там, де трябва правим. Става нощ, естествено. Да, какво трябва да правя? Значи фолдър не знам дали ще ни трябва, но ще направя дестина. Значи Между другото, докато правих кораба, вълната ме забави малко, но... Но се справих все пак. Ще ни трябва май, че ни трябва голд. О, не трябваше 12. Както и да е. Значи трябва да задължително хелм да направим, за да ни трябва айрон. Знаех си. Така.
Лено Айра ни трябваше. Да. Другото лесно. Така. Са. Хел, така. Са, това е пожелание. Пасенджер си, т.е. аз докато карам някой да седи, тъй като не сме на сервер. Е безсмислено, но аз все пак може да добавя няколко. Те са лесни. Са, кое от тия двете? Едното се прави малко по-лесно, в смисъл е тук няма стъкла, а другото има повече стъкла. И мен е лично това повече ме кефи. И така. Те не моля те направя на Crafting Station. Така, сваме се тук. Редстоун ни трябва. Друг ни трябваш? Аз тако, да. Хоп. Хелм. Така, да. Ето това слага нагоре от Хелм. Върху него и изглежда по-яко. Пише с каква скорост караме. И разни там чертички се въртат. И да, ето го. Сега. Трябва да имаме и да разкараме водата от дъното на кораба. Така. Не ми харесва, че е нощ. Трябва и от уния харасти да сложа навсякъде. Ще бъде много яко. Са. О, това не исках да затворя тук. Добре, то... Не е нужно да затворя вратичката там. И ако проработи тук в дъното, ще бъде яко да има разни неща. Брутално. Ако стане, ще го декорирам в епизода. Стане малко по-як епизод, защото... Прав скучни според мен. Така, значи дъното е изчистено от вода. Сме под водата и излизаме направо повърхността. Тук трябва да сложа една стълба и така. Значи хилма, не знам ако го сложа на торча, на фенса, дали ще стане. О, стана! Очаквах да стане. Добре, малко смешно се да. Добре, добре, в момента сме над водата, защото нали лодката по принцип е малко под водата. Сега ще ходим малко натам. Добре, че не направи... Опа! Добре, че не направих тия фолдъри, защото... Или фолдър беха? Да. Фолдър е фолдър. Това е така. Да дойме малко насам. И какво си ти? Така. Да, сай си съм. Какво намерих тук? Аз искам... Опа, прецаках се, не ме как да скача. Добре, все пак исках да видя лодката как стои, защото има вероятност да седи във въздуха от време на време. Което не се препоръчва. А повече другото в следващия епизод ще се подготви за Advanced Genetics. Това е един брутален мод, който дава възможност да присвояваме геновете на други животни. Примерно ако съм овца, ще мога да взимам вълна колкото си искам от мене си. И мисля, че да ям трева вместо примерно месо. Което е брутално.
примерно, ако взема от гена на прилепа, ще мога да лета, докато съм си човека, не докато съм си, нали, такова. Да, при нещо ударихме. Помежду другото, о, откъсваш от капота на изведнъж. Запри се. А, това там ще останало, бе. Явно, защото не е съединено. Хайде, това ще не иска да даде назад. Ма то бе и останало, бе. Това трябва да се оправи. Така. Аз чува, защо не искам да даде назад, а то по средата на това. Значи, са. Там големия елемент ме притеснява. Хоп. О, добре, че имам този як мод за айтемите да изплуват от водата отгоре на повърхността. Доста улеснява. Съвам докато правя ходката. Добре. Аз между другото мислех да правя една друга, но се отказах, защото нещо не ми хареса как се получи. Я направих половината и я бутнах. Все пак може да сложим няколко фолдера. В всеки случай, може би лодката може да... в смисъл самия хелм ли там, какво се казва, ще не мога да понесе толкова блокове или дера знам. А тия... примерно един фолдер му добавя да издържа примерно 10 екстра блока. Нещо такова, прям. Не знам. Така. Аз тук според мен си беше перфектно, но явно реалността е друга. Опа, де напред. Добре, пускаме. Пускаме котва. Всичко е тип-топ. Всичко е перфектно. Не очаквах да паркирам толкова яко, ама... все пак. До това тука, сега ще го съедина е така. Упс. Да, е така. Форма. О! Ти не трябва да си тук. Тебе си те забрал от какво съм правил платната. Или там, какво се казва това. Бри, тебе мога да те махна накрая. Мисля, че излиза твърде много навън. Не. Добре, тук на долното платно, и тук има едно голямо парче, което се е скъсало, така да се каже. Така вече е съединено. Хоп. И това вече е съединено. И така. Сега. Видяхме, че проработи. Това забравих го оставя горе. Да. Това седи е на това отгоре, се чудите. Ей така. Лодката на место ли? Се надяваме. Мисля, че тръгна за момент. Добре, ако е тръгнала, добре, защото виждам, че това стои. Така. Че тим да взимам материали.
използвам. Да, това. Да. Използвал съм повече вълна, отколкото трябваше. Но все пак, нали, там подсилвахме платната, така се нарече. И да. Опа, да. Така, да вземем все пак гасичката за всеки случай. Така. Тук ще ми трябва. Ай, половин стак. И от това половин стак. Ледър имам ли тук? Не. Ми ще направим. Всъщност 3 няма да стане. 3-4. Така. А това с мен се имам. Имам. Три не знам дали ще стигнат, но все пак имам дърво в мене, така че видим. Трябваше да взема някакви често да остава там долу. Оф, няма значение. Може би легло ще имало долу, нещо такова. Крафтинг тейбъл задължително трябва има в лодката. То всъщност точно 3. Хоп. А тук отгоре се чуя какво точно да има. Но искам да направя първо долу. Така. Са. Са. Ако направя с... Не, няма да стане вероятно. Добре, ще го оставя е така дъното от такова дърво. А, така си оправяме слушалките. Ако го щупа това, какво ще стане? Ще се напълни ли с вода тук? Не. Но все пак тук трябва да си седи, така че... добре. Може би ще ми трябва често. Мисля, че взех това много друго. Но така е добре. Крафтинг да има. Така, хоп. Така, тия да не останат в лодката, докато тръгна, защото не че е лошо. Така, са. Не си не чу какво да има. Тих се. Сега ще тръгнем с лодката да видим какво ще се запази. Така. Опа. Хоп. Бе, платната гледам са се запазили. Добре.
като виждате там ние неща как мърдат. Така, хоп, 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 хоп. Уоу, шоп. Абе, лодката ще пропада така изведнъж. Това не мога да разбера. В момента във въздуха ли? Не, о, даже във въздуха, супер. Така. Добре, тия неща... Тия неща направо са създали багажа. Просто, че не мога ги намеря. Явно тук няма да има такова отвор за кия. Той е за уръдие. Ако се чуете. Он трябваше тук, ето тук трябваше. Ред код пред няма да може да направим. Това е ясно. Код за ще може ли? Да, не искам. Значи има два кирана отстрани. И газ до къща. Аз въобще ям ли от тия храсти повече? Това ми това се чува. Няма трябва хубаво на лов за храсти. О, що сбива? Кам, сега трябва да направим два кина. Че това ще ми трябва... А, всъщност аз имам. Така. Това ще ми трябва всичкото. Това аз не видях колко ще ми трябва. О, по едно, супер. Ще ми трябва 4 айрон. И... Диспенсера, той как спре? Лък ми трябва, аз имам ли въобще лък? Нямам, а... Воу. Мога това не спиши от тук. Така, само си пусна... Както. Бол. Имам само един, който е счупен. Това не ми харесва. Добре, имам вълна, нали? Да, имам. Сега... Тъй като имам 4 стринг, доколкото видях, ще ми трябва още 2, за да направя 2 здрави лъка. Така че мисля, че... Колкото знам, последно имах пулверайзер тук. Да, него, ако сложим това тук, той стане на стринг. Да, бързо ми го... Оф. Добре. Така. Оф. Хъп. Да. Ще ми трябва още 2. Нали 2? Да. Плечки, които сега шия. Така, така, така. Ой, ред само ще ми трябва. А сега ден, как спрашива, ако мисля, че беше така. Да. Обаче, пръчките няма и стигнат. Ще ми трябва кобълстон, разбира се. Аз извън кадър ще трябва да поработя върху системата долу, защото място за неща намалява, а това не ми харесва на мене. Всъщност ми е тръгвало по-малко. Тук дропър или диспенсър ми каза, че иска. Не мога да диспенсър. Да диспенсър. Ми, са направо правим така. Айде на кина. Той как изглежда? Точно каквото ми трябваше. Мале, да му се запази там. Значи са, тъй като не искам да ги губа и двете. Ай, нощ ли е навънка? Да. И трябва по света малко с васел. Гледам. Не е много светличко. Поне покрай къща е светло, обаче натам. Покрай тая нова част, аз това не се стих.
Там има един торче и тук вътре. Ето се вижда. Само той свети тук. Всъщност. Така, моля ти се, запази се. О, не там. Не така. Защо сочиш на там? Ако се сложи от сам. Е, добре ли, как да те завърта? Сочи само на там. Ми трябва друго е. Добре, да напишем Open Blocks. Open Blocks. Просто Open. Да, опа, опа. То тък му се появи и аз го изтрих. Брайтън Кена не е тул. Как мога завъртим обаче? О, какво това? Интересно. Вреда, как да ти се върта? Добре, ще сложа пък дали си насам или натам. И сега тестът. Значи се е допрело някъде. Еми, дали е заради това? Аз мисля, че е заради това. Опа. Едно, няма да го има това. Ей, сега да не остане. Поне да тръгне. Не, някъде се е допрел. Да не е къщата. Да. По къщата. И баси късмет. Добре, значи... То трябва да махнем. То ще е по-лесно това на лодката да махнем. Вече готово за пътуване. И добре, къде се е топрел? В това ли бе? Опа, това и толкова се е допрел. А, стана. Сега... Добре. Ей така. Ударило ли се нека? Не. Сега внимателно... Опа. Внимателно да видиме. Добре, никъде не се е докоснал. Явно кораба е така, ще се и паркира. Сега да си свърнеме счупените неща.
така са били. Ай, къде липсваше фенсе тук? Ясно е, ооо, това откъд бе я потънала, бе? Що така? Не влезе вода вътре. Добре, то Кена на коня, който вас знае да каже как се върти. Не ми харесва как се е така, то тъпо. То тъпа работа, то така не върви въобще. Оу, що лагна така? Оу, защо 20? А, добре, хора, ще кътна, ще оправя тук това и само ще се върна да я покажа. И спирам епизода и до след секунда.